Okay, bravo! Седни, бавничко, бавничко, бавно ще паднеш от това. О, прасето Пепа! Бавничко, бавно, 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 бавно! Браво, табаче, браво! Има, има за всички! Ех, тази сладка торта! Това не е... А, не, това е... Това си щичка, да. А, бе, табаче, не си щита, бе. Не, не, това не е свещ, това може да е дешен.